Сега към една ситуация с мъж от Лом, който се опита да задържи крадец, влязал в неговия дом късно вечерта, не е успял да го хване и е продължил да го гони из улиците на града по нощите. Крайна сметка как е завършило това преследване, историята като на филм от Лом ще ни разкаже сега Биляна Борисова. Добро утро. Добро утро. Добро утро от Лом. Къщата на Александър Александров от край Дунавския град се намира в централната част на града. Случката се случва преди няколко дни, при вечерта около 23 часа, когато той се приготвя да тръгва да ляга. И какво се случва, господин Александров, след това? Ами, след като вечеряхме със семейството, нали, те са съпругата и дъщерята се отеглиха за сън. Аз останах да прокоментирам някои неща по телефона с приятели и в същото време установявам, че в къщата е проникнал човек, който беше влязъл тук в предверието и коридора и се започна едно гонене по улиците. За не успяхте да го хванете тук? За съжаление, не успях да го хвана. Той стресна ли се, като ви видя? Да, стресна се. Първоначално беше спокоен, но след като, нали, извиках по него няколко пъти, се стресна и тръгна да бяга. Вие по него? Аз по него, той тича, аз по него бягам. Не успях да го хвана, но в последствие, след като разгледах камери съседни, направихме една обиколка, направих в града. Срещнах го, но не бях сигурен, че е той. Дълго ли време го гонихте след като излезе от тук? Някъде около 500-600 метра. Някъде. Разбрах, че няма да мога да го настигна, тъй като бях по домашни чехли. Нямаше как да го настигна. И... Щяхте ли да го задържите, ако го бяхте хванали? Със сигурност щях да се опитам да го задържа. Нямаше да го пусна да се тръгне така безобидно. Но, за съжаление, не се случи това нещо. Но аз съм благодарен на екипа на районно полицейско управление, че толкова бързо и адекватно се справиха със случая, професионализъм проявиха и за няколко дена се реши проблема. Той беше ли с качулка? Видяхте ли? Беше с качулка, беше с ръкавици. Явно подготвен, за да извърши такава дейност. Тук било ли отключено? Как е влязано? Да, отключено. Не е влизано с злом. Но по принцип районния тих не е имало проблеми друг път. И не сме очаквали, че ще се случат такива неща. Но вече трябва да сме на штрек и както ние, така и съседите и въобще всички граждани нека да бъдат внимателни, за да не се стига до такива действия. Това, което сте видяли и по камерите, два пъти е влизал. Един път е влизал. Първият път е влязал, наблюдаваме за около минута и половина, го гледам близо две минути в двора и в къщата. След това излиза, след около 4-5 минути се връща наново и тогава вече правим срещата с него и се стига до гонитбата. В първия момент кой си помислихте, че е крадец или някой познат случайно влязла? В първия момент помислих, че или съпругата излязла, или някой приятел. Често, нали, случва се да идват приятели, но обикновено след като се покажа, би трябвало да отреагира и да се обърне. В този случай той не се е обърна и при повторно повикване по него, той вече тръгна да бяга. Така че радвам се поне, че всичко завърши с добър край. И вие не се поколебахте да тръгнете да го гоните? Няма как да се поколебая, защото все пак е влязъл в моя собственост. Семейството ми е тук. Няма как да се поколебая човек в такъв момент. Въпрос на емоции, въпрос на ефектиране и така.
От полицията съобщиха, че човекът е задържан. Той е на 49 години, криминално проявен. Признал си е, че е влязал тук да краде вещи и образувано досъдебно производство по случая. Биляна, благодарим. Ще видим как ще продължи то. Разговора в